Добър вечер. Искам тук една колежка пише дращи нещо там и казва за детето, дето изчезнало, че ходило на гробища, че дрън-дрън, пляс-пляс и дращи и пише аз няколко пъти я писах до тия в новините и така по моите видения виждам, че предния ден, преди да изчезне детето, от тях е идвал близък роднина или братовчет или вуйчо негов на майка му брат или неян братовчет, който излязал скоро от затвора. С мустаци, името му Митко или Мето му викат на Галяно, Методи или Мето, и човека е идвал и е видял детето. То човек е с психически отклонения и е възможно да е отвлякал детето с някаква негова си цел, да го снима в порнография или някакви такива. Това ми се вижда на мене. И моля да питат майката. Синьо сив металик колата е идвала предния ден. И човека скоро е излязъл от Старозагорския затвор и е от Твърдица или него край селата близо до Твърдица. И с колата го изимал и изчезнал на някъде и по-скоро ми се вижда, че е в района на Стара Загора, на града. Довиждане и дано да съм полезен.